Цените на основните хранителни продукти отново тръгнаха нагоре. Това сочат данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата, които отчитат цените на едро. Каква е реалната ситуация обаче в магазините? Биляна Борисова пазарува в момента и ще ни каже и разкаже повече. Биляна, здравей! Здравей, Лора. Да, точно така напазарувах в едно магазинче в Монтана. Купих 200 грама сирене, 200 грама кашкавал, един хляб и едно кисело мляко. Сметката ми е 9 лева и 59 стотинки. Конкретно конкретизирам не само кашкавал и сирене, нали, а и 200 грама. Може би ще се опитаме да направим след 2 седмици или след 2 месеца дори същите грамажи с същите продукти. Да видим пък тогава каква ще ни е цената. Към Камен Аврамов, собственик и тук продавач в хранителния магазин. На къде вървят цените сега? Според Държавната комисия по стоковите борзи и тържищата има увеличение на брашното, олиото, кашкавала, сиренето, прясното мляко, свинското месо, пилешкото. Значи, според мен, може би има промяна на борсовите цени, но при нас определено в традиционната търговия на дребно, според мен от доста време цените са постоянни. Постоянството на тези цени, което е обусловено от примерно от намаляното потребление за, нали, този месец, което е, нали, резултат на едни великденски празници, на много балове, на един така, нали, отпускарски месец с много по-малко работни дни. Това е едното. Второто е промяна в самия начин на пазаруване, ориентация към полуготови продукти, полуфабрикати, кетеринг услуги, заведения за бързи, нали, бързо хранене. И това довежда до почти невъзможност за повишаване и на цените на основните хранителни продукти, ако приемем за такива от млечни сирене, кашкавал, кисело и прясно мляко, месата, примерно свински и свинско и пилешко месо и техните производни, захар, сол, оцет, брашно. Значи цените са, според мен, от няколко месеца, специално в обектите на дребно, постоянни, което може би е за сметка на междинните звена към, нали, към последния търговец, търговеца на дребно, и може би това повишение да се поема от складовете на едро, с които работят на вероятно по-малка печалба, за да се запазят тези ценови нива. А вие в търговците на дребно работите ли вие по този начин, въпреки че е увеличен един продукт на едро? Значи, конкуренцията е страшна. Примерно, в рамките на шегата, един клиент на магазина каза, че в тази държава сигурно има повече вида кисело млеко, отколкото крави. Значи, до нас има супермаркет, който миналия месец имаше цена на киселото мляко 29 стотинки. Има кисели млека и на 3,90. Примерно, говориме за 0,5 разфасовка, което е една огромна разлика като диапазон. Просто се наблюдава една друга политика във фирмите, тези за разширяване на тяхното портфолио. Значи основните, нали, големите производители, основните си продукти ги поддържат на едни добри, нали, сравнително ниски, нормални цени, и, нали, увеличаването на печалбата се търси чрез разширяване на портфолиото, че пуска на нови продукти на пазара, които съответно предизвикват интерес в потребителите, интерес да се опита нещо ново и съответно, което носи съответните приходи на тези фирми. Говорихме за намалено потребление, което също има един друг фактор, това са фермерските пазари. Нали? Колкото и да е незабележим този фактор, така, слушайки от клиенти, много хора пазаруват директно от ферми, от производители. Фермерските пазари станаха традиционни. А защо, нали, го правят? Защото е по-ефтино ли там? Еми, защото те работят при облегчени условия, тези фермерски пазари. Доколкото знам, там не съм видял касов апарат, не съм видял... Не знам начина какъв е на работа, но той, примерно, отива, купува си една кофичка сирена, която му стига за целия месец. Той не влиза в магазина след това да пазарува.
Същото е с, нали, с меда, с други неща, нали, което също се отразява на търговията на дребно. И, така че при този свит пазар не виждам и причина за нещо да може да се пипа радикално на този пазар, нали, и от търговците на дребно, и от едро. А клиентите как реагират и ограничили ли са и те, например, преди да са си взимали половин килограм сирене, сега 200 грама, за да им излезе бюджет? Значи, моите хора са съответно с по-високи доходи, което е нормално. Пазаруването е насочено към полуфабрикати, полуготови храни, кетеринг услуги. Това, примерно, да меса сурови, пилешки, свински, готвене в къщи вече не е традиционно. Не е вече традиционно, така че съответно този начин на пазаруване от на готови, на полуфабрикати и на, нали, на кетеринг услуги ползване са по-скъпи съответно, което бърка в бюджета им. Възрастните обаче как се справят? По-възрастните са с ограничаване на потреблението. Просто няма друг начин. Хляб, сиренце, мляко. Хляб, сирене, то човек като остаре, той на потребностите му намалява, така че... Каква е вашата прогноза? Какво лято ще посрещнем? Лято... На къде ще ни вървят цените? Лято цените ще се запазят. Просто е неизбежно. Неизбежно е... Идва... Бабата и дялото трябва да помогнат на моите да отидат на почивка. Ще почнат едно море в България, едно в Гърция, при сене до имака. И... Така че цените надали ще. Потреблението определя цените, според мен. Факторите, потреблението е намаляло, суровините за основните... цените на основните суровини за хранително-вкусовата промишленост са ниски, нали, изкупните цени на селскостопанските продукти от българския, нали, производител, вносните също са ниски, така че просто няма фактор, който да определи повишението на цените, да определя за някакво рязко повишение на цените. Добре, благодаря ви. Намаляване е има на цените на плодовете и зеленчуците, като домати, краставици, портокали, ягоди. Така че пък там има глътка въздух за бюджета на семействата. Пак казвам, аз си купих един хляб, 200 грама сирене, 200 грама кашкавал и едно кисело мляко. Сметката ми излезе 9 лева и 59 стотинки. Благодарим ти, Биляна, за това включване, за тази информация. Слушахме внимателно тук с моите гости, а те са именно доцент Огнян Буюклиев, Институт за икономически изследвания към БАН, доцент Щерьо Ножаров, икономически съветник към БСК. Здравейте и добре дошли при нас, здравейте, господа. Радвам се да ви видя. На пръв прочит, това, което чухме от живото включване на колегата ни Биляна Борисова, какво е? Какъв е прочитът? Е живия живот, реално. Живия живот. 9 и нещо за всички тези продукти, които тя си е купила, като сметка, как звучи? Нормално? Нормално, разбира се. Вижте, има покачване на цените в световен мащаб на борсите. Аз тук съм взел една графика. Покажете, но я обяснете, показвайки. Това е всъщност от януари към тази камера, най-вероятно. До април. До април, да. Виждате, тук има някакво леко, не леко, то е сериозно покачване, но това е световния пазар. Сега той не се влияе, там са други нещата. Ние сме... Първо имаме стопанска година за меделието, която почва септември и завършва септември на следващата година. Имаме две полукълба. Сега при нас е, почва лятото, там започва есента и зимата. Скоро ще почне и вижда се, че има по-слаби реколти. Имаше наводнение в Русия, война в Украина. Те такива фактори, които влияят. И това, което ви показах, всъщност това са очакванията. Добре. У нас доцент Ножаров, само присъединявам и доцент Ножаров и ще ви върна думата обратно. Разбира се, имаме достатъчно време. Неговия поглед е макроекономически, по-сериозен. Нека да го чуем неговия поглед, защото да, отчита се наистина увеличаване на цените на едро, обаче в магазините човек общо взето каза, че се
запазват цените през последните месеци? Тоест няма някакво рязко поскъпване на продукта? Няколко неща искам да кажа и аз, както и доцент Боюклиев спомена. На първо място цените на оранжерийните продукти намаляват. Т.е. домати, краставици и други, които са вътрешно национално производство. Влизаме в сезона, най-вероятно. Да, влизаме в сезона, точно така спад. Цените на вносните продукти се вдигат. Що се отнася до млечните продукти, там част от суровините са вносни. Тъй като България няма капацитет да захрани, тъй като това е много качествен продукт, млечния продукт, той има доста суровини в него, още като вземем фуражи и други, които преди се внасяха от Украина, от Русия, те са вносни, това също води до оскъпяване. Тук какъв е проблема? На първо място глобалните климатични промени доведаха тази година до по-големи проблеми в световен мащаб. Затова цените на Чикагската борса, както и доцент Боюклиев показа, скочиха. На следващо място Русия и Украина са големи производители на част от добавките, които ние използваме за млечни продукти. Както споменах, те са в състояние на война, особено едната държава на нейна територия се води Украина, но и в Русия имаше лоши метеорологични условия. Това влияе. На следващо място обаче имаме и вътрешни причини в България. Вътрешните причини в България са чисто макроекономически. Значи откъде е до това? Административното увеличение на доходите без увеличение на брутния вътрешен продукт и производителността в краткосрочен период не може да доведе до по-голямо предлагане. То води единствено до увеличение на цените. Ние средно увеличаваме доходите с 13% миналата година и последните години с 10%. Брутният вътрешен продукт расте с 2% с толкова и производителността. Особено ги увеличаваме доходите на нискодоходните групи. Това са пенсионери, хора на минимална работна заплата, които точно пазаруват 90, 80, 70% от потреблението им са млечни продукти, хляб, краставици, домати и това води до скок на цените, тъй като това създава инфлационни предпоставки. Именно заради това при нас инфлацията е по-висока, въпреки че сме във валутен борд, което е учудващо, нали? Но стои доста по-високо от средната за ЕС. Добре. Аз съм малко на по-друго мнение. Смятам, че трябва, ние сме в процес на конвергенция, трябва да настигаме. Ние сме част от Европа, от Европейския съюз и няма как да влезем в еврозоната с ниски доходи и с ниски цени. Нали? И ще има, това ще е един процес, който ще продължи дълго. Но за млякото, понеже става въпрос, миналата седмица вашата телевизия отрази много добре протестите в Брюксел. За съжаление, значи там имаше 20, мисля, че 21 крави бяха, боядисани с национални, около Европейския парламент и около Европейската комисия. И поход точно на млекопроизводителите. Сериозен е проблема там. Тук е борба с... Тук говорим вече за аграрна политика, там е отражението им в цените. И ето сега това, което Евростат даде и го дадаха фермерите за миналата стопанска година. 80 евроцента е цената, изкупната на фермера на млякото. 90 евроцента е цената на производството на това мляко. Извода на литър мляко. А пък като отидем на пазара, средната цена на пастеризираното мляко е 2 евро. Сега при нас има особености. Ние сме вносители на мляко. Нашите млечни продукти се произвеждат от вносно мляко. Това, което стана въпрос за Украина, ние внасяхме сухи млека. И сега внасяме сухи млека, млечен концентрат, част от тях директно от Украина, част от тях през Полша минават като полски. Нали? И това се отразява на... Миналата година 800 ферми са ликвидирани, такива млечни ферми, и животните са унищожени. Това не е преструктуриране, това е просто ликвидация. И затова ще има отражение, няма как. Изводът е, че трябва да има адекватна аграрна политика, да се тръгне по веригата, да се почне от първичния производител, нали, да се помогне на него. Това, което каза преди това в фермерските пазари, малката верига, защото там са качествените, истинските, традиционни български продукти. Нали, те не могат да бъдат по-евтини, те ще бъдат по-скъпи. Добре, господа. Но ще бъдат качествени, а това е много важно. Разбрах. Това е и здраве, и много неща. Да, разбрах. Те първо ще видим, между другото, политиците сега в предизборната кампания много добре
артикулират и обхващат тази тема със своите обещания, дори така изправена позиция и така нататък. Не съм много по отношение на кандидат евродепутатите говоря. За да, това, да, точно как за се... тях имат предвид. Говорят глупости, неверни неща. Но те първо ще видим след 9 юни какво от това, което са ни казали, ще работят за него и ще бъде изпълнено. Друг е въпросът дали това, което казват, прав сте тук, на практика отговаря на необходимостта от на реалностите. Да. Но искам на финала на нашия разговор да засегнем един друг въпрос, свързан с цените глобално погледнато в България. Каква прогноза имате вие, как ще се движат до края на тази година? Преди малко с Левон Хампарцумян минахме през финансовата част на банковите институции, техните действия за свиване на кредитирането, оптимизиране на този процес. Доцент Ножаров, вашата прогноза каква е за цените, за инфлацията? Тя се успокоява обаче. Има ли някакви непредвидими рискове? Моята прогноза е предвид желанието на България за членство в ЕС, както и последните доклади, които излязаха на Fitch, Standard & Poor's Global, че икономиката, съгласен съм с господин Хампарцумян, това, което каза, икономиката е стабилна, но от друга страна имаме заради неразумна фискална политика едно проинфлационно загряване, така че всичко зависи от това дали ще съставим стабилно правителство сега на изборите или ще отидем на следващите избори. Също така всичко зависи от това дали ще има нова актуализация на бюджета с ново административно увеличение на доходи без реформи в различни сектори или няма да има нова актуализация на бюджета с популистко вдигане на доходите. Като цяло при нас инфлацията годишната, вероятно тази година общата, няма да надмине 3,1 до 3,4%. Разбира се, това е проблем за влизането ни в еврозоната, тъй като трите държави с най-ниска инфлация, Литва е 0,4, Исландия, Финландия по-скоро е с 0,6, Италия с 1%. Тоест, ние сме много-много над тях. Средната, разбира се, в еврозоната е 2,4-2,6, но те се гледат трите държави с най-ниска инфлация. Така че тук имаме проблем, поддържаме по-висока инфлация дори в състояние на валутен борд. И цените зависят от това дали ще имаме устойчиво правителство или не по време на изборите, дали ще има актуализация на бюджета или не. На следващото място бюджетните разходи са проблемни, защото беше заложен икономически растеж от 3,2% в този бюджет, а най-вероятно растежа няма да надхвърли 2%. Това означава свиване на правителствените разходи, което ще охлади на практика проинфлационните течения, така че аз вярвам, че инфлацията ще е около 3% на годишна база, няма да е повече. И такива проблеми с цени на хранителни и други продукти, лично за мен повече са свързани с външни фактори, т.е. екзогени, като война, глобално затопление и така нататък. Ако там има световните пазари, някакви, да. Не толкова на вътрешни, това, което каза и доцент Бойоклиев, липсата на реформа в земеделския сектор, протестите на земеделските производители за това, че държавата не стимулира техните инвестиции, те са доста под средните в ЕС, 17% спрямо 23% средно за ЕС, и редица други такива фактори, т.е. забавени реформи в сектора на земеделието и ниска подкрепа, но главно такива флуктуации се държат на външни фактори. Доцент Бойоклиев. Значи това е макроекономическия поглед и аз съм съгласен с него, но... Хареса ми как винаги го уточнявате. Моята камбанарийка вижда какво става в Гърция, примерно. Какво става в Гърция? Ми в Гърция пазаруват българи. За Велик ден имаха мерки в Гърция. Конкретни продукти, таван на цена. Сега, тавани нямаше такива. Това са доброволни, това са договаряния между търговци и правителство и такава политика. Нали? Да. Те работят заедно. Ама имаше нали? Такъв... Това са такива структури, като нашата камера стопанска. Да. Но става просто, че въпреки, че там цените са по-високи, качеството колко е важно, българите масово пазаруват на пазарите в търговските вериги на Гърция. Виждаме го това с очите си. Нали? И значи не е толкова проблема в цената, колкото в качеството. Българинът търси традиционна храна, чиста храна вече. И това, което ви казах, контакта с... трябва да подкрепиме малки и средни, защото там са всъщност традиционните продукти български. Нали? И това беше и протеста в Брюксел, между другото, защото целият този цикъл от протести в Европа,
То е за съхраняване на традиционния тип европейско заведение за семейните стопанства, защото настъпват и ни корпорации, които унищожават всъщност малкия производител. Отиваме към такива технологии, като например ще получаваме белтъка от насекомите. Преди говориха, че ще храним животните, сега се оказва, че има домашен скакалец. Отиваме към ГМО, изменяме там, казваме, не, то не е ГМО, е практика. Нали? И това е в основата на европейските протести. Не е, че някакви хора там искат много пари. Те искат да запазват, да съхранят семейната ферма. При нас има едно прекъсване. При тях това е процес във Франция, като отидете, един фермер има преди себе си поколения от преди 2-3 войни, нали, назад, 200-300 години. Нали, и това е традиционният тип земеделие, това е европейската култура, това е европейската храна. Храната е култура, не е само цени, потребление и така нататък. И вашата прогноза? Моята прогноза е, че ще се запазят. Сега ще има флуктуация, нещо ще поскъпне. Естествено, че през януари месец пресните картофи ще струват 20 лева или колко там бяха, не помна. Но аз не искам пресни картофи през януари, искам българския картоф, самоковския, запазения, добре съхранения. Не искам домата от оранжерията, искам домата от буркана, искам трошиите, да, и така нататък. Всичко това, което са консумирали моите предци. За такъв тип политика става въпрос, тя е по-особена, тя е по-малка от национално, от местно значение. Благодаря ви много, господин. Но и това, което за инфлацията и за еврозоната, то е много важно и аз съм съгласен с доцент Можаров. Да видим. Чакаме конвергентния доклад. Казва, че няма да е особено оптимистичен. Тук, ако ми разрешите, едно изречение на финала, само. Сме, да. На финала S&P Global Standard & Poor's казаха 18 до 24 месеца България ще бъде готова. Тоест, очевидно, няма да е готова за 2025 година. Така пише в кредитния рейтинг на България, който излезе току-що на S&P. 18 до 24 месеца ще бъдем готови за влизане в еврозоната. Благодаря ви още веднъж. Добре е да сме готови. Важно е. Добре, да. Благодаря ви много. Демонстрация на живо след малко, уважаеми зрители. Гласуване с бюлетина и машина. Машина в студиото, тук на масата. В студиото ще бъде, освен машината, и заместник-председателя на Централната избирателна комисия Росица Матева, разбира се, която ще ни направи тази демонстрация и ще ни покаже как работи машината и как на практика ще гласуваме. Всичко това обаче след новините. 9.57 и 50 секунди. Точно в 58 ще влезем в новините. Водещите теми гледаме и слушаме сега.